когато ние разбираме и познаваме един обект, който е познат за всеки един от нас, примерно в бита, ние разсъждаваме за него като нещо, което е от нашата реалност, в същото време научното мислене за него мислим за неговото вещество. Да, но съществува и трета реалност за този обект. Именно тя се явява в нашата мисъл, някъде между тези две реалности, и там според мен е точно произведението на изкуството, дори не конкретен обект, а като начин на мислене. Затова именно и съм кръстила това произведение обекти в интерполе, тъй като нито само тези обекти, които са трансформирани физическите, за мен са самото произведение, те са една част от този обект, нито само рисунките, които са мислени по друг начин, са неговата друга по-истинска, нека така го кажем в случая, форма, която съм търсила. Някъде там между тях съществува една мислена представа и възможности за този обект, който разглеждам, в случая няколко обекта. И тя се явява, това ако мога така да цитирам, да направя препратки, тази трета маса, трети вариант на съществуване на този обект. Казвам се Екатерина Иванова. Самото произведение представлява обекти, които са трансформирани от мене, също така серия от рисунки, събрани в два панела. Идеята, първоначалната, която имах към създаването на произведението, е да трансформирам обекти, които са природни и познати на всички, като обикновен камък, гъба от полиуретан, метал, тел в случая, текстилна нишка, стъкло, восък, да представя от тези обекти не конкретно чрез тяхната форма, а изведено извън тяхната форма, като се опитам да пресъздам чрез рисунки и средствата на рисунката самото вещество и материята, как те съществуват в някаква друга форма. Естествено, процесът беше много увлекателен и дълъг. В случая огромно значение за мен имаше да изхождам точно от тези свои знания за самия предмет и усещания, като например тежест, гладкост, грапавост на предмета, мекота, лъскавост, но наистина да се опитам да игнорирам тотално формата, чрез която първоначално разпознаваме предметите. Интересното е в процеса на работа, че първоначално работих именно по рисунките, тъй като работата с различни материали, спрейове, акрилсмесването, колажирането, изсъхването, напръскването на хартияната повърхност увличаше и дава нова визия и усещане към нещата. Действително, че много често за дълъг период от време аз забравях кой обект правя чрез конкретна серия от рисунки. Започнаха да се приливат и да влизат един в друг. Прави впечатление, че различните хора възприемат по различен начин самия обект. Те казват, за мен ето тази серия от рисунки звучи като стъкло. Казвам звучи, защото не сме мислили надълго и на широко. Исках да видя първоначалните и непосредствени въздействия върху конкретен човек. Други хора казаха, за мен восъка е точно в тази серия от рисунки или в тази част. И всъщност точно това смятам, че е едно от най-интересните, как да кажа, гледни точки към този тип рисунки, че всеки мисли по своя начин, т.е. конкретния субект, реципиент, който наблюдава рисунките и мисли вече за конкретен обект, той ги разпознава по различен начин, независимо от другите хора. Аз не съм задала конкретна формула, тази рисунка е съответно отговаря на този вид материал. Впоследствие, след като направих рисунките, имах желание допълнително да трансформирам самите обекти, които разглеждах, и ги заличих техния цвят, или са ги в бяла боя. Интересното е, че в момента, в който заличавах по някакъв начин, за мен имаше и много приятно усещане, един вид ритуално действие на всеки ден заличаване на всеки най-малък тон от този обект, който трансформирам. Се променяше и това, което усещах, и това също много ми хареса. Примерно гъбата, която е от полиуретан, първоначално е може би един от най-леките заедно с текстилната нишка
обекти. Впоследствие тя стана много тежка, започна да изменя теглото си, започна да става различна на пипане, твърда, непривична. На пръв поглед изглежда много леко и ефирно като обект, но в същото време става тежка, което променя нашите мислени представи за този конкретен обект, които сме имали преди и какъвто е сега. По същия начин камъка, който текстурата, тоновете, които натурално сме свикнали да възприемаме един обект от камък, знаем за него, че е твърд и тежък, но в случая без да го докоснем и пипнем, боядисан в бяло, той изглежда много лек, може да изглежда като обект, който е от стиропор, примерно. И тук именно счетох, че най-правилно е именно в настоящата изложба да бъде изложено това произведение, тъй като темата за автоматизма присъства. Първо за мен присъства в този несъзнателен, не мога да кажа напълно, но в много части освободен от логичното мислене и подредената мисъл процес на рисуване на рисунките. По същия начин с автоматизъм свързвам също и това действие с самите трансформирането на самия обект, защото там, както и при рисунката, се включва, разбира се, телесното действие, но там с много по-голяма сила разсъждавам върху тактилното, върху усещането, което имаме за всеки един обект, какво е то при допир, как го усещам.